Така хора, аз съм Антито Беги и с мене е Ачо. Добре, и сега ще играем Майнкрафт. И сме пуснали на зомбита. Все пак. Нали? Не се казва пуснали сме на зомбита. Пуснали сме с чудовища. Зомбитата са едни от чудовищата, има крипър до мен. Помощ, бягай! Мале. Вау. Това са ни трябва. Вау. Ела да търсим и някакви други неща. Да. Да Ние оцеляваме. сме много силни. Силни. Силени. Тук има два скелета! Идвай да помагаш! Бързо! Биги, бе, биги! Биги! Скелета. Не са три, два са. Ти можеш ли да броиш? Ме убиха почти, бе! Това е ужасно! Вау! На колко си вътре си? Много малко! По-добре храни се. Знам. Да ти дам ли малко храна? Фак. Храната ми е отровна. Да изчезна. Ей го! Паяк! Биго! Ще го убият! Мале. Може за малко да върна да ми се оправи кръвта. Да, бе, аз знам. Не спрях го. Защото ще ми се оправи кръвта, нали? Да, и после се... Да, и сега. Чакай. Оправим се. И пускам. Къде си? Браво, идвай. Да ти дай ми пайдина. Трябват ми легла, айде още едно легалце. Моля те. Тогава трябва ни само още едно дърво. О, не. Взех крафтинг тейбъл, добре. Правя легло. Две имам. Плейсвам едното, плейсвам и другото. И заспиваме. И ветрата пак се прави микрит, нали? Да, По-добре може би. Да си вземи таковато. Да си спети с храната. Не сега. Аз само забравих да спомена, че Ачо е... Бягай! Вау, добре, че не ме взриви. Аз за теб, зомби! Гори! Зомби! Изгоря. О, ес. Къде си, бе? Ето бе! Идвай. Вау. Значи щях да ви кажам, че Ачо е моят брат, който е на 5 и половина. Да, пък моят батко е на 11, а в четвъртък се стане на 12. Крипър! За теб! Виждам го, спокойно. Взриви ме. Ето. Ох. Окей, с това мисля да завършваме.